Здравейте всички, които гледате, аз съм Изквестри и днес ще играем GTA San Andreas. Да, виждате първата смисъл карма е това. За някоя бенза. Сори за лага. О, мъгъ не искам позиционно, не. Ама няма никакъв. Няма никаква. Ще ви кажа. О, мъгъ хора. О, мъгъ, наистина. Ага, о, мъгъ, стрелят по мен. Чакай. Значи, ако мина на червено, да, няма нищо стане. Там колата. Мама ти, мама мила. What the fuck, гонят ма. Не ги взима хване. Ама не си пич. Ще вземе си скрома. Чикам. Хо-хо. Да, и така. Да вземем. Когато е отишъл на кино. Бая бързо. Муда. Ком. Дайте малко само. Да, очаквайте и други клипове, абонирайте се, моля хора, и гледайте, даже казвайте на други приятели. Да, ако в смисъл се абонирате и харесвате, аз ще правя нови клипчета. Ага, това клипче е около 10 минути, да знаете. Няма да е много. Ще се ям, не става нещо. Да, в смисъл, ако искате, като моята, в смисъл, кажете DTI-ка, това е DTI Karma, свалете си я, доста яка, бих 500 км, братче. Да, много явно. Вакин. Мамо, попеляха ма. Маха майката. Уай. Уши, това е нещо. Да. Кесо ям. Не знам хора. Трябва някак мисъл да се... Как се говорим? Чакайте малко сега. Малко нещо не мога да намеря както трябва да кодовете. Трябва да напиша кесо ям. Да. Не знам за какво така. Омага е... Няма представа за какво така. Не мога да се намеря кодовете, майка. Намери ги. Смисъл, намери как трябва... Нали, да. Нещо съм писал грешно. Не знам какво е смисъл. Интересното на тази игра, само картата. Да, в този смисъл си играят свободно. И ще ме гонят полиция, но ясно. О май ге. О май ге. Сори за микрофона. Да. Мамо, пизде. Леле, враче.
Да, яка. Ама гъе. Деле, баки гадния дим! Да, нищо мога да заради него. Ама го хора, сори. Да, всъщност, това е колата, която искам. Мъка тя е. Раси. Да бягаме бързо, че не знам направо какво. Всъщност няма не представя къде хо. Няма турбо. Просто турбото направя, ще скъсам човек. Хир, мамон. Да, доста яка кола. Нямам що. Трябва да някой смисъл. Не знам кое е. Къщи. Има. Това е къща бързо. Да обърнем. И да, за днес това ще е. Смисъл да купя къщата. Това ще е мисията ми. За ден минути трябва да направя. Аре бе! Так ми е майката. Но. Сега трябва бързо. Като ми за това къде съм превишил, мали ще го блъсна. Всъщност аз съм много добър. Чакай така. И тук някъде трябва да. Да. Някъде трябва да. Да. Не знам, смисъл, защото помага и ще гръмне къщата, ще ми гръмне потъка колата на къщата. Тя е ясна. И така, купих си къщата. О, да! Ти нещо подиграш ли, телевизионка? Трябва да знам. Оу! Да, хора! И така, това ще е за сегашния клип. Чакайте още клипове. Ага. И това е скоро колата. Абонирайте се, както ви казах, харесвайте, за да могат да снимам други клипове. И да, смисъл, това беше всичко от мен. Аз съм Изкой 3 и това беше всичко от мен. Чао! Сори за колата, че е такава. Абонирайте се. Това е всичко от мен.